разкажете вашите острови. Оле, майко, това остров се разкажа. Нова техника. Само... Сигнал буди се. Човек ти се разцепи от играе, брат. Че е това, брат. На два острова си. По средата е подуване, така? Как се казвате ви? Борислав. Борислав, отново аплодисменти за Борислав, който печели приза най-добър фехтовач и естествено аплодисменти за Николай, който печели приза за най-добър разбивач и разказвач. Къде са наградите? Момент, нямаме награди, свършили са, но трябва всички заедно да извикаме. Извинете, вие не сте се трудили направо, не се притеснете. Всички трябва да извикаме заедно дядо Колета, ела при нас. Искате ли? Много по-детски и много по-наивно. 3, 2, 1, дядо Колета, ела при нас. Така. Ако си всяка прилика с действителни лица и събития е случайна и неволна. Лично дядо Колета. Той ще раздава... Не. Че трябва да ми носи на мене подарък, така.